Здравейте хора, днес ще пробваме гриски. По принцип, това може би е доста нашумяла поредица, така че да, ще го... Да, така че ще тестваме играчките. Аз пък ще тестваме играчките. Извинете. Днес ще гледаме играчките и ще оценяваме гриските по играчките. Повечето хора, или деца, както се нарича, казват, че в мъжките гриски има по-яки награди. Аз съм го тествала, принципно леко е вярно. Нека да видим тези. Отваряме на 3, 2, Значи, хора, коментирайте Ти ме прекъсна броенето, ма. Чакай, на кой съм по-хубави играч? Да, сега отваряме. Какво е това? О, не! Хора, падна ми се русалка. Слей! Само това Сега ще... Да, само това между другото. Нека да пробваме. Първо гледаме на вид играчките. Окей, гриските не са нищо по-различно. Това, хора... Много е страшно. Имам кошмари. Окей, очичките. хора, моля ви. Не мога. Хора. Това нещо буквално. Е отвратително. Да, не си заслужава. Буквално това струва 1,60. За такова нещо и за гриски, които са си ужасни. И са тъпкани с масло и както гледате. Масло. Сега хора, искам. Аз вече видях, ама Вики обърни се. Не гледай играчката ми. Не гледай. Хора, Вики, моля се. Опа, без да исках се обърна. Бро, флейта! Много зле. Поне от това няма да са много кошмари. Ма това ще ми е алармата сутрин. Някой ще набуди. Хора, това ако работи... Леле, всичко стана в гриски, значи. На кой? На мен. Да. Сега ще я пробваме. Пакетчето за булкуци. Като това. Хора, това нещо, кажете ми. Нека да видим. На giveaway. Принципно, ако някой го иска... Принципно, ако някой го иска... С това ще събера ли пари на улицата? Хора, не мога просто. Ако искате това нещо, което е ненормално, т.е. ако някой го иска, нали, да ми пише в коментар, ще му го изпратя без никаква стотинка. Дори и giveaway няма, който го иска, ще му го дам безплатно. И чао от мен! И от мен!